Today I'm making video for our future baby, which is the future baby of Kitty. So I think he will feel, he or she, I think it's he, but we don't know still, it's future. So she or he feels very happy if she or he will see this video. So I'm making now. It's in May 2024. Okay, I hope you will be very happy to see this video because it's before you're born, so nobody makes it. I will make it for you, so I hope you will feel very happy. Okay, your mother and your grandmother, she's caring before you born. Каква боровинка, вече? Вече като попайци. Баба на баба. Ние питаме сега, като галиш корем на мъжа, къде да го галим сега? Ам къде? Трябва! Там вече тя му мисли. Който си ма мъж, can stop. Your grandmother, your grandmother, your father, and your grandfather and your grandmother. Твоята баба, другата ти баба, вика дядо ти, прабаба ти там. Камалианса съм. Болен на дърва. И от него беше, малко беше с такова. Той за Пемпа? Не, за папа. Дойдоха, Пемпа, do you want? мене ми излезе някъде около... Какво излезе малко? Вика, ниламе на нашия път на улица. Цяла слива моя скорен си сливи махна. Заповядай. Както са капаците, той всичкото го обърнало, никак ми на много високо, то няма Ама на ние улица. сме на Баир тук. Ама то вали. Мариане. И аз само минах сутринта за страхователната компания. Да. Не може, то вали, аз не мога да оставя къщата с Разбира се. Пемпа, what are you eating? Налетих ми цигли там, извиках един комшия да им помогне. Lamb, Bulgarian Само tradition. вече преглед, защото ме е страх, нали, до чак до края, не мога да This is roast lamb and drop sarma. I don't know, no translation. Дойде този дед да сме. Обрекам на този дъжд, ама той продължава да ме Special, подреди на this вас. Typical Bulgarian dish. We prepare for the Easter because today is the Orthodox Christian Easter, very big festive day. Един приятел, Also, нали, with this we make some комшия, green salad. колко пари ще ми вземеш да ме подмажеш This is капак? Ти да ги other налиш kind да with ми yogurt. подмажеш. Аз половината до дед да не е края And на some Make drinks. Make them like together. Yeah, everybody's together. Also you. Я гушни. Чери. Гушни го да те снимате. Okay. Да се подпише, че съм доволен. Той беше. Не ще кажа едно. Ти като погледнеш и хората се стряскат, защото много сериозно гледаш, когато нещо... Сега като ходих в пейта с компания, исках да си прехвърля и джип. Как го разселях, защото отрязвам се. И слагаш отгоре. Like this sister, this one. Ама като го срежа на две... And this is like this mother. Чири. This is sister. И аз се правя с Raya. полуекс. Raya. И какво слагаш? Я кажи. Raya. Екстрите, де. Yeah, тайна. Значи те ми дадоха някаква цена, която за 9 месеца, не за цяла година, докато ми изтече гражданската, защото всичкото трябва да бъде. For the memory for the baby. Над Договори останалото. Поне стигнах до края на цялостната информация във връзка с, нали, с пенсионното ми осигуряване. С книжка тези години ми липсват. Което означава... Yeah. Да съм котка.
В моята къща. Като бяха, нали, 다트링이 볼게리아기 샤모팅인데 데 머쉬룸 식나나네 고조르다데 기디키르시데 야이 첨부 머쉬룸이 야이 첨부다 데 우천적이 샤모트시다 Your grandmother, she likes to plant flowers very much. And she has two favorites. One is she likes cat so much. And one is she likes to plant flowers so much. Cherry, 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 cherry. 친구는 여행인 중이지. Around this area, views are amazing. Манчестър. Тук се повече в Манчестър. Трябва би трябвало да има и каса. Обаче това беше отдавна. Тук е ли да вляза вътре? Влез вътре, как? Паричен. Бе, нали там някъде?